Здравейте! С радост искам да ви представя един нов иновативен продукт от продуктите на technobg.com, а именно малък компютър за телевизори. Rico Magic MK802-3S. Какво всъщност представлява и как изглежда този продукт? Книжка с опътване. Самия продукт е малко по-голям от обикновена флашка. Ето го и него. Той се свързва посредством HDMI входа на вашия телевизор. Както виждаме тук, този изход е точно HDMI. От една страна. От друга страна, устройството се захранва посредством USB порт, който също се свързва към вашия телевизор. Има слот за карта памет и две други micro USB изходчета за свързване на клавиатури или други безжични устройства. Какво всъщност има още в кутийката на Rico Magic? Тук виждаме кабелчетата, които посредством тях се свързва устройството. Когато нямате възможност да свържете директно устройството към вашия телевизор или нямате достатъчно място, тук има един кабел, който удължава самото устройство, за да може да бъде пъхнато нормално. Ето го и USB кабелчето, което захранва самото устройство. А това е преходник, в случай, че използвате клавиатура или мишка с такъв изход. А от тази страна се мушка в устройството. Така, към него също има безжична клавиатура и мишка в едно. Какво представлява тя? Ето я и нея. Капачето. Това всъщност е стандарта QWERTY клавиатура, която може да въвеждате абсолютно всички символи като на компютър, но в нея има вграден тъчпад, както повечето лаптопи в днешно време. По този начин използвате функцията на мишката заедно с функцията на клавиатурата. Самото дистанционно се захранва от 3 пъти А клас батерии. Ето го и USB входа, който се свързва към устройството, за да бъде съвместимо и да може да се управлява. Самото дистанционно е доста дистанционно, ако мога да го нарича, доста ергономично и удобно за използване, когато сте точно пред телевизор. За повече информация и характеристика на продукта, моля погледнете и другите ни видеоклипове. Благодаря за вниманието.